натам, всъщност е там към онова хращче. Че се опитвам да намеря уж с този мотор на 4 клетки, това витло би трябвало да има 750 грама тяга. Ама нещо не излетя като за 500, като за 700 грама тяга, май. Чакай, че аз не съм си пуснал вектора. Да. Все още ли е лекичък носа, бе? Я да видиме как е са тягата. Не го надвишавам преди. Не. Бати. Добре, тия хора, аз не знам как успяват да постигнат такава тяга с този мотор на 4 клетки. Его. Поне извади някакъв по-приличен звук. Аз между другото мерих, нали, грипена е към 340 грама. Сам може би е толкова с 4 клетковата. Ония ден му мерих тягата. 440 грама тяга. И това е стоковия мотор, просто съм сменил спида да мога да понесе 4 клетки. Демек ще имам достатъчно място, ще ми останат грамажи над теглото му, като сложа вектора. Може и на АПМ и го правих да си. Не, няма да стане с АПМ. То къде да го събера този АПМ в грипена? Затам тоя граупнерския приемник съм предвидил само някога да дойде. Може би и моят мотор е там, нали? Не. То това няма нищо, не е от Hobby King. Сега не знам дали има повече тяга, отколкото другия мотор, който свалих. Не причи ми доста гадно. Ха-ха, това е яко. Не. С тоя не. Той е бати свинята вече. Трябва да е бати скоростта да мина. С грипена мога да се опитам. Но вие сте го направили това... То дори по състезанията не е толкова малко, бе. Откъде се появиха тия колци? Не знам, някой ги извади. Успя ли да мине някой? Но сега ще трябва да захода отзадзе. Я да видим поне на пълна газ какво ще стане. Да, бе. Сега остава и да оцеля пистата. Защото... Точно